Вечно богомилите зе. Ех тия богомили. Чакай. Ти трябва да останеш по-дълго тук да изчетеш. Ели ме покани да съм бавачка. Аз съм толкова... Искам просто да се приключи да се махнем от този апартамент, да приключа с глупавия ремонт и да се махне от тая работа и... Исках да си направя такъв много хубав работен кът, като той е във вашето. Значи, ти да нещо. Да. Аз по принцип... Много добре се получи там. Аз пък как го открих, аз такова двойно... Да, аз по принцип гледах двойни бюра. Шоколадовата фабрика. Кой говори, бе? На кой говориш ти там? Дай още една книга там. Не, горе камъка не. Само Матилда. Никога не камъка не пипаш. Книги на Роалд Дал. Обаче Матилда ми беше любимата книга. Опа. О, не, станаха твърде много книги. Чакай, Вики. Чакай, че после ще трябва да чиста след нас. Трите въпроса чела ли си на Хорхе? Не. Майката чела ли го? Не знам. За майката ще е полезно. Кой съм? На къде вървя и с кой? Чакай. Да си отговори. Вики, айде сега да ги слагаме обратно. Няма да се вреда, в който са били, но... Добре. Така, Чарли. Ще трябва да ги пренаред. Чакай. Не. Слагаме. Тя ги бута сега. Не, нищо не остави, нека да ги събарят тук. Сега се заиграе. Тя ги вади тук. Всичките да ги свалят. Давай сега. После като заспеши. Да. Така се откарва. Може би за деца. Масач. Кой си чете книга там? Коя книга ще четеш? Да.